Добре, хора. Извинете, че не съм качвал много клипове, се направих малко грешки, сега ще оправя, ще завърша просто басейна. И даш много време, но извинявам се, че няма много време клипове, просто имам малко проблеми с вътето по мене. Хора, ще оправя тази глупост и някакви други клипове ще... Да, хора, ще направя някакъв стрим и извинете за което, че не съм качвал много време клипа, просто в мен се въртят някои проблеми и такива неща. Вече съм в Англия, не съм в България. Пловдив. Съм в Англия. Да. Ще загасим всичко. Ето така. Само ми дойде една идея, но ще направим нещо такова, го запълним и това ми ще не да клипва. Найде много време. Чакайте нещо. Е така просто. Защото ми е кеф, аз за вас правя всичко това. Ще има 3 нота лаут, бимбо за чанч или искате да направя пица челендж, което решите. И само да ви кажа, айде беге, не ви копирам, просто и не ме даде тази дема, не знам кога да направя, просто съжалявам, сори, то... Да, хора, това мисля да направя си. Ето, вече почна да правя. Не знам как се получи, аз се го такова топлада, просто ви се прецака. Прецака се и сега всичко се пребава. Сега ще заградя вещи. Ще заградя. И няма да не бях получи. Хора, просто този клип днеска много ми е натоварен деня. Заобиколен съм с проблеми около мене и такива неща. Клипът ще бъде качен, не знам, ще бъде качен днес или утре, ще преценя. Ще преценя просто. Каквото аз реша, това ще направя. Мой избор. Ще видим, аз някакъв ще уча днес, утре седмица. Пак ще... Важното е, че ще видите клип.
къде... Нали казах причината, която че много време не съм качил клипове. Проблеми, хора. И всеки си има лични проблеми. Всеки го знае това. Ето и аз имам. Между другото ще правя... Мисля да ще се оговоря с Чок. Не, извинете. Просто аз много обичам много ютубери. Просто някой много просто... Много ме кефят някой. Да. Не знам на вас доколко ви кефят, но мен някои адски много ме кефят просто. Не знам, много ме кефят някои ютубери. Писвам съм и по месенджер, по инстаграм. Да, те си знаят кои са. Ето, запълнихме нашата простотия басейн, отпада за някой друг път. Наистина, някой друг. Съжалявам, просто не беше ми плана да става. Клип ще е около 14-15 минути. Може да правя някакви паузи. И вече мисля, като купа, като си ми докарат камерата от ремонт, ще си показвам вече лицето, ще правя драфтове. А между другото, като дойде FIFA 18 вече ще качвам клипове на FIFA 18, GTI, такива неща. Знам, че те са популярните игри, ще цъкам. Ще питам Shadow дали може да добавя в неговия сервер. Батерията ми, хора. Ще го питам дали можем да добавя в неговия сервер в Minecraft и ще цъкаме на конт на лаптоп. Да, такива неща. Ще го питам просто. Ама много любими ютубъри. Много. Просто не знам какво сме и мисля аз да продължавам. Ако може да направя, може да ми зададете въпроси и аз ще ви отговарям. Долу в коментарите ще се зададат въпросите по принцип. И да, долу в коментарите ще ги задаваме. И аз ще отговарям на тях. Отговарям на тях, да. Като напишете своите коментари долу, ще ви ги чакам. И да, ще се засилиме, ще го засиля този канал. Може да ме последвате в Instagram и Смет 513, там нещо беше. Там вие ще ме намерите. Facebook страната SmetBish, и да. Или това ми е личния профил. Може да ме последвате. А пък в това Snapchat съм и биш просто. И биш. Много добре става. Наистина много ме кефи, но приятели ютубери, мои приятели ютубери, някои тихо говорят, аз не мисля да говоря тихо, защото нищо няма чуете да говоря тихо. Но аз не съм от тия тип хора да викат, да крещят, да говорят тихо, ами аз съм от нормалните хора, които могат да си говорят така човешки, спокойно и също. Даже ви чакам въпросите,
Сега ще отговоря всички тях. Да. Ето и нашата фурба. Абе, не знам какво е това, ама май бая добре се получи. Бая добре се получи. Супер. Това може да направим. Имаме една работна идея, но това ще приключи всичко и ще има втора част. Ще видим. Ще направя утре или не знам какво ще направя утре или след. Ще видим. Добре, това ще си по този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така,